Здравейте, на 28 септември вече сте на територията на Знание БГ. С вас е екипа на БНТ Пловдив. Вижте какво сме подготвили за вас този понеделник. Как Академията за музикално-танцово изобразително изкуство започна новата учебна година? Гост в студиото на Знание БГ професор Тони Шекерджиева Новак, ректор на АМТИ професор Асен Диамандиев. Студентка от Медицинския университет в Пловдив е избрана в ръководството на Европейската асоциация на студентите по дентална медицина. Пловдивската полиция с кампания за уроци в училища и детски градини, за да има децата познания за поведение на пътя. Нови интелектуални продукти ще подпомагат учителите по физическо възпитание, за да могат към часовете за спорт да приобщават и деца със специални образователни потребности. В рубриката «Как да четем» – «Време убежище» – роман на Георги Господинов. Всичко това предстои. Здравейте, казвам сега на първия ни гост, професор Новак. Здравейте, добре дошли. Здравейте. При нас. Здравейте, винаги ми е приятно да бъда при вас. Благодаря ви за милите думи. А как се отрази кандидат-студентската кампания по време на изолацията, на социалната изолация по време, пък и на продължаващите мерки срещу разпространението на коронавируса? Резултата обикновено от една кандидат-студентска кампания се вижда в началото на учебната година. Какво показва вашия резултат? Резултатът е повече от оптимистичен и прекрасен. Да, ние го видяхме, защото този огромен античен театър беше доста запълнен от нашите нови студенти, които завършиха необичайно, кандидатстваха необичайно, но показаха това, на което са способни. Мисля, че това са най-талантливите деца на България. Колко са специалностите в академията? Променили се съотношението сега заради мерките срещу коронавируса? Нашата академия е акредитирана в 4 направления на изкуствата и всичко се запази така, както е било досега. Успяхме в всички обявени в кандидат-студентски и справочник специалности да покрием на 100% държавния прием и не само, дори имаме по стечение на обстоятелствата кандидати с еднакъв бал. И въпреки, че държавата не ни дава субсидия за тези дублирани бройки, ние не можехме да се откажем от тези талантливи деца. Това, което, от което не съм аз удовлетворена, е, че много-много големи таланти останаха извън стените на нашата академия. Като казахте таланти, ето сега тук показваме и ваши таланти. Това е от репетиция, от нашето предаване репетиция по време на годишния концерт на студентите от катедра хореография. Има ли така, продължава ли интерес към определени специалности в академията? Как се справяте с това да задоволите желанието на и да не изпуснете тези таланти? Това казвам, че наистина е много сложно. Ние имаме такава политика от много години. Възпитаници на училищата по изкуствата да могат да кандидатстват с годишните си изпити по специалностите, с тези оценки. Тази година ние поканихме всички, въпреки тази възможност, да се явят и на изпити. И те се отзоваха, наистина, ние можехме да избираме от най-доброто. Тоест, ние всички, които бяхме председатели на тези комисии, можем да кажем всъщност и да преценим кое е най-доброто, което се... Мисля, че сме направили тази преценка и сме взели най-добрите. Но да, имаме графичен дизайн и фотография, изпълнителските изкуства, хореографите,
част от фолклора, от ДНС, дирижиране на народни състави. Това са традиционно специалности, които винаги имат голям как брой кандидатстващи. Как се справяте сега, особено при обучението на новите студенти? Много важно, вие сте един от вузовете в България, в което е много важно практическото обучение. Как се справяте с това? Хем да отговорите на очакванията на студентите, но и да опазите тяхното здраве. Аз много добре знам, че това, което може да се направи присъствено, не може да се постигне на 100% в онлайн среда. Но пък и не съм съвсем права, защото това, което успяхме да направим по време на тази изолация и на нашето онлайн обучение, доказа в много посоки, че стига да имаш желание, стига да имаш отношение към и любовта на преподавателя към студента, всичко се постига. Няма невъзможни неща. Няма невъзможни неща. Какво успяхте да направите? То е нещо, което е свързано с мен и като преподавател. Някак си е редно за това да говоря. Ние получихме още миналата година покана за участие на нашия академичен оперен театър във втория фестивал. Ние участвахме в първия фестивал. Втория фестивал на камерната опера в София. Тази година той... Всяка година всъщност се предполага, че трябва да се участва с ново заглавие. Ние наистина участваме с една премиера за България. Батаклан на Офенбах. Mm-hmm. Раздадахме онлайн ролите. Онлайн започнаха първите срещи с пианистите. Т.е. те записваха клавира и след това върху тях нашите студенти учиха. Mm-hmm. Онлайн беше работата с диригента, с режисьора. Но когато в края на учебната година успяхме да съберем това, което правихме онлайн, се изненадахме всъщност от резултата. Прекрасно беше. Тоест, могат нещата да се получат и онлайн, когато човек има желание и на себе си има екип, който разбира и от тия неща. Какво се случва с чуждестранните студенти? Отлив има ли заради коронавируса или академията продължава така няма да е интересна за тях? Няма отлив. Това, което ние имаме траен интерес от страна на Китайската народна република, това, което направихме възможно е да направим онлайн курса по български език, защото за да започнат следването си при нас, те трябва да са минали и да покрият ниво на български език. Справят се. Справят се съвсем добре. Очакваме този прекрасен ден, в който те ще могат да дойдат да получат и своите... Кога ще се случи това? Много ми е интересно. Ще се случи тогава, когато се отворят границите, е възможно те да дойдат и да получат и практическите си занимания с по-отделните специалности. А имаме чужденци, които си стояха през цялото време тук и не са си ходили в страните. В Финландия, имаме от Финландия, Гърция, Турция, Сърбия, Македония, Украина. Всъщност нашата украинка си замина, една от нашите украинки си замина и даже в онлайн ситуация направихме нещо красиво, което видя бял свят в YouTube. Я кажи ми, облаче ли бяло? С помощта на преподавателя Жан Пехливанов, който всъщност преподава това, и квартет Интро, и нашите тоест, колеги. Тоест така се изпратихте или това беше така нейното? Така направихме продукт. Я кажи ми, облаче ли бяло? Mm-hmm. Да. Много ви благодаря. Пожелавам ви успех и така винаги да има желаещи деца, студенти, които да се занимават с изкуство и преподаватели, които да не ги оставят. Много е важно изкуството да е живо, особено в днешните времена. Мисля, че това беше оценено. Връзката на преподавателите, индивидуалната с всеки един от нашите студенти. Може би и точно заради това имаме такъв изпълнен план прием. Аз съм горда. Благодаря ви още веднъж. Благодаря ви. Продължаваме напред в предаването с една тъжна статистика. От началото на годината до началото на учебната година. В Пловдив са станали 510 катастрофи, 25 са загиналите, 60
650 са ранените. 96 от инцидентите са участвали деца. Добрата новина е обаче, че няма загинало дете за този период. Данните са от отчета на Пътна полиция Пловдив по време на открит урок за безопасно движение по улиците. Иначе лекцията се проведе в училище Петър Берон в Европейския ден без загинал на пътя. 100 автомобила! Колко пъти трябва да се огледат? 100! Точно така! Пътно-транспортните произшествия за всеки един от нас са една статистика. До момента, докато не разберем, че някой наш познат, близък или самите ние сме участвали в подобно пътно-транспортно произшествие. И не трябва в никакъв случай да подценяваме включително и ситуациите, в които попадаме на пътя. Бързата скорост, разсейването с музика или телефон, поемането на рискове са едни от най-честите причини за пътно-транспортни произшествия. Затова и от полицията в Пловдив ще продължат с кампания за уроци в училище, за да имат децата познание за поведение на пътя. Има резултат. Защото това дете ще пренесе тези свои познания от училище, от детската градина, тази среща, тази емоция ще пренесе вкъщи. Трябва да пресичаме правилно и да спазваме закона. Когато си на пешеходна пътека, трябва да се огледаш много пъти. И ако няма коли, се пресича, ходи се бързо, но не се бяга. Трябва да спазвам правилата, да пресичам на зелено, да спирам на червено. Къде трябва да кара велосипедист? На велоалеята. Кажи правилата, когато си в кола. Трябва да сложим колана и да стим на място. До голяма степен заради ограничителните мерки срещу разпространението на пандемията и липсата на интензивен трафик, има намаление на пътно-транспортните произшествия от началото на годината до средата на септември. За периода катастрофите са 510, 25 са загиналите и 650 ранените. Сравнението със същият период на 2019 година показва намаление със 78 на катастрофите с травматизъм, на загиналите с 22, а на ранените с 118. От областната администрация, които се включиха в проявата, заявиха, че ще следят дали общините вземат мерки за безопасното движение на пътя. От наша страна комуникацията ни с общините, възстановяването на пътната маркировка, пешеходните пътеки, изграждането на места на пешеходни светофари. Това са основните сигнали от гражданите на Пловдив, по които работим. Добре, тук автомобилите винаги се въртят само в едната посока. Добре, добре, благодаря на автомобилите и на моторите и на камионите. Третокурсничка по стоматология от Медицинския университет в Пловдив, избрана в ръководството на Европейската асоциация на студентите по дентална медицина. Юлена Гешева е вече наш гост. Здравей, добре дошла. Добър ден, благодаря ви за поканата. Това е голяма чест, пък си доста голяма отговорност. Какво всъщност, какви ще бъдат твоите отговорности, щом си част от тази Европейска асоциация? Европейската асоциация е много интересна, тъй като представлява над 70 000 студенти от цяла Европа. Ръководството ѝ се състои от 13 студента, които са от различни държави. И гласуваме най-различни идеи, финансирания. Моята позиция е отговорник по научно-изследователската дейност. И за мен това е изключително голяма привилегия, тъй като аз съм връзката между студентите и професионалните организации, които искат да намерят някой активен студент, да го финансират. И аз участвам в организацията на различни конкурси за студенти. Също участвам в подбора на лектори за големите събития. Издаваме и бюлетин на всеки 2 месеца, който съдържа най-интересните статии в денталната медицина, които са публикувани. И разбира се, се посещават различни конгреси, форуми. Виждаме сега и снимки. Предполагам, че това е от някои от конгресите, на които си била. Да, това всъщност е от конгреса в Русия, където беше миналата година по време на моя мандат като председател на Асоциацията на студентите по дентална медицина в Пловдив. Тогава реално станахме част от Европейската асоциация и аз бях изключително притеснена, тъй като трябваше да получим гласовете на повечето европейски държави. А това е всъщност асоциацията в Пловдив, с която постоянно правим събития. Тук сме на един конгрес в Шумен. За съжаление, тази година и образованието е подчинено на коронавируса. Тема, която не можем да подминем. Как се случват нещата сега в Медицинския университет? Що се касае особено до практическите умения, които
са абсолютно задължителни за вашата специалност. Да. Първо бих искала да започна с това, че това не е мое личностно постижение, до което съм стигнала. Аз съм постигнала това благодарение на амбициозните колеги, които са около мен и които ме вдъхновяват, а също и на преподавателите и ръководството на университета, които подкрепят идеите на своите студенти. И всъщност цялата тази общност сега заедно се справяме и с проблема с коронавируса, като реално спазваме всички противоепидемични мерки. Повечето от теоретичните упражнения са ни онлайн, също лекциите са онлайн. Ние ходим в университет само за практическите упражнения, като групите са ни по 10 човека. И по този начин наистина максимално се опитваме да сме изолирани от COVID-19. Ти си и доста активен човек с много таланти. Била си кмет на Пловдив за ден. Как се стигна до този така любопитен момент? Имаш ли изобщо желание да се впуснеш в политиката по-нататък в живота? Тази снимка, всъщност, която виждате, е отново от Русия, когато се гласува България. Да. Относно инициативата Кмет за един ден, тя се проведе, когато аз бях 12-ти клас. Всъщност, преди това ние успяхме да спечелим национален бизнес форум Изгряващи звезди с най-добра учебна компания в България. Това бяхме аз и още няколко мои приятели от езикова гимназия Иван Вазов, където съм учила досега. И тъй като бяхме най-добрите менеджери в България, аз бях президент на тази компания, ме поканиха да бъда кмет за Пловдив, на Пловдив за един ден. Като това не беше свързано с някакви политически убеждения, но пък беше изключително интересна позиция, защото успях за един ден да науча какво правят всъщност там и да вляза по-навътре в материала. Въпреки това, за мен здравето е най-висшата човешка ценност и наистина, ако имаш ентусиазма, ако имаш желанието да се бориш за това всеки ден, няма друго нещо, което може по този начин да ти донесе удоволствие. На финала на нашия разговор разкажи за една хубава инициатива, съвети, които давате към малките деца, как трябва да се грижа за своите зъбки. От миналата година всъщност правим това. И предишни години сме го правили, но тази година заради коронавирус не го правим. Но реално имаме над 10 инициативи, които правим в Пловдив през годината, в някои от моловете, в детските градини, заедно с младите хора от университета. Всъщност ние се обличаме като герои, с манчи. За да не ги е страх от заболекари. Да, защото виждам, че децата много се страхуват от заболекарите, а това в бъдеще цял живот може да остане завинаги така. Да, и обясняваме им как да си мият зъбките, даваме им подаръци. Всъщност те искат да се върнат при нас, питат ни пак кога ще дойдем и ние се чувстваме много щастливи. Много ти благодаря. Пожелавам ти да си все така позитивна и да следваш мечтите си. Благодаря. А сега поглед към едни други мечти. Мечтите и на децата с специфични потребности. Нови интелектуални продукти ще помагат учителите по физическо възпитание, за да могат към часовете за спорт да приобщават и деца с специфични потребности. Основна заслуга за това е на екип от Пловдивския университет Паисий Хилендарски, който вече втора година работи по проекта, заедно с още 6 организации от 5 държави. Целта на програмата е адаптирането и приобщаването на децата с специални образователни потребности в средата на масовото училище. В представянето на програмата взеха участие 13 лектори с презентации на базата на личен опит от тяхната практика за работа с деца с различни увреждания. Нуждата е огромна от специалисти, които да знаят как да работят с деца с различни видове увреждания – зрителни, двигателни, ментални. За съжаление, броят на децата се покачва, но специалистите, които са обучени да работят с тях, е ограничен. Затова направихме този проект. Решихме да се обединим да работим по тази тема и да разработим полезни продукти за учителите, за родителите и за всички, които се интересуват от темата. За ползата от спорта пред децата със специални образователни потребности се присъединяват и техните родители. Пример е Владислава Аврейска, майка на дете с детска церебрална парализа, но участничка на световните игри на Special Olympics по тенис на корт миналата година в Обединените арабски емирства. За тях това е изключително важно. Първо, защото им дава социализация. Те стават отбор. Те се научават да бъдат екип и да работят в екип, защото през всичките години те се занимават индивидуално, отделно развиват и финната моторика, и двигателната култура, дават им повече здраве. Така родителите се надяват, че ще се намали практиката за работата на ресурсните учители по време на спорт.
Защото ние, родителите, през всичките години се борихме за това, че ресурсните учители редовно влизаха в часовете по физическо, защото ги смятаха за не толкова важен час. А за тях е изключително важно тази физическа активност. Програмата получи огромна подкрепа и от много елитни спортисти, като олимпийските шампионки по гребане Стоянка Груйчева и Сеика Келбечева, както и ненадминатият в спортната гимнастика Йордан Йовчев. Здравейте, казвам на Гергина Кръстева, гост в рубриката «Как да четем». Време убежище избрахме за този понеделник. Да, много се радвам да бъда отново тук в книгоубежището на Знание БГ. Да, избрах тази книга. Всички си спомняме, че тя се появи през пролета в един период, в който ние под принудата на задължителната карантина стояхме затворени в домовете си и под така по натиска на преживените и емоции, и страхове, и институционални, и лични катаклизми. Всъщност се оказахме в ситуация, в която застинахме в една точка на сегашното, върху настоящето и върху бъдещето падна някаква пелена на тотална неизвестност и страх. И това обаче по един особен начин провокира миналото в нашето съзнание. Започнахме да мислим как сме живели, започнахме да се чудим доколко качествено, доколко смислено е било това преживяно време. Спомняме си, че много хора, много семейства отвориха старите албуми, старите книги, старите ленти, филмови ленти се завъртяха. Смислихме и някои неща в живота си, някои неща, за които бяхме забравили. Точно така и... Други, които искахме да направим, съжалихме, че не сме ги направили. Започнахме да издърпваме миналото от килера и да се така да си го припомняме. И всъщност точно в този момент се появи Време убежище на Георги Господинов и се получи нещо много интересно, защото тази книга се занимава с много сходни проблеми. Тя е свързана с представата за това как точно когато човекът е изправен пред дефицит на бъдеще, пред бъдеще, което му е неизвестно, което крие страхове и тотални неизвестности, всъщност той се обръща към миналото си като някакъв вид спасителна, терапевтична възможност, за да остане в света, за да остане не просто само физически, но и психически оцелял и жив. Разбира се, като всяка важна книга, Време убежище работи така с един много хубав, мощен културен ресурс от минала литературна словесност. Т.е. от една страна тя работи с миналото на западноевропейска световна литература, но нещо много важно, което удвоява удоволствието на четящия, когато този четящ познава и написаното от Георги Господинов до този момент, тази книга по особен начин обглежда и миналото на самия писател Георги Господинов, т.е. миналото през неговите книги, всичко това, което вече е близо 30-летия той създава и през цитати, и през преки или така по-деликатни алюзии. Това е нещо много любопитно, което, пак казвам, ще даде още допълнителна удоволствена така енергия на четенето. Иначе книгата, разбира се, е много различна, независимо, че усещането е като че ли, че имаме същия Георги Господинов, ние виждаме тук едно ново, различно негово лице. От една страна, тук историята, да кажем, на повествователя е като че ли познатата ни история от повествователя от Физика на тъгата. Този повествовател обаче все пак е по-друг. От друга страна, тук се появява един познат от неговите литературни текстове герой Гаустин, един романтичен, сантиментален, безвременен, леко откачен човек, който обаче тук виждаме, че идва с един много амбициозен бизнес план, един проект да направи клиники за минало и да се грижи за хора с различна степен на увреждане на паметта, на които да осигури, както самия той казва, спомен за щастие, да ги остави във времето, което помнят, да им даде пространството, което те да обитават, да бъде пространството, което помнят. И така те терапевтично някакси да продължат да бъдат в света. В една трета зона вече тази... Тук медицината всъщност започва да се трансформира в политика. Този проект се оказва особено успешен, оказва се възможен за прилагане в общоевропейски мащаб и Европа, уморената Европа, поставена пред дефицит на бъдеще, решава всъщност отделни европейски народи и държави да проведе референдум за минало, за да си избере
минало десетилетие, в което се е чувствала, всеки народ се е чувствал щастлив, спокоен, устойчив, нали? За да може по някакъв начин да се съпротивлява на това, което е липсата по отношение на бъдещето. И ето тук вече започва да се случва нещо много важно и много интересно, и тук е като че ли тази зона, която лично аз намирам за различна, мнозина вече го изрекоха, да, особено в тази част, обяснимо, която е посветена на България, в частта една отделно взета страна, която разказва за България. България също прави своя референдум за миналото и поставена в една особена ситуация да избира между и между. Няма да казваме, за да бъде любопитно. Винаги има избор. Да, в случая обаче изборите и двата са по един особен начин стъписващи, ужасни. Тук Георги Господинов е като че ли чисто писателски най-безпощаден. Лично за мен тук има зони, които съвсем по-медицински направо така режат по вените. И това е много интересно. Това е един нов Георги Господинов за мен. Тук е не само така професионалната ми, но и лична човешка интрига за мен е наистина и любопитно, и интересно, но и много важно да знам как един такъв дълбоко носталгичен човек и писател като Георги Господинов, човек, който изключително много вярва в света от вчера, се изправя пред чудовищата на миналото. Разбира се, ще изговоря финалната алегория в тази книга, много често цитирана. Алегория, свързана с представата за човека, който е запалил огън посред тъмна нощ на зловеща гора. Колкото по-силен е огъня, толкова по-далеко стоят зверовете, които го дебнат. Това са демоните на миналото, т.е. докато паметта е жива, докато гори, докато се поддържа този огън жив, демоните на миналото могат да стоят на разстояние и може човека да владее ситуацията. Колкото повече огънят гасне, колкото повече той тле, толкова повече зверовете се приближават и могат да бъдат реална опасност. Тоест, колкото по-малко памет, толкова повече минало. Помня, за да държа миналото в миналото. Много благодаря за този разговор. Ние така се разделяме. С пожелание повече книги да намират вас. А вие, ако искате да намерите нас, бъдете с нас и следващия понеделник от екипа на Знание БГ от Пловдив. Хубава седмица!